Да откъснем детето от телефона или компютъра. Идеи за родители. Съвременните деца са изложени на стрес, не спят достатъчно и са уморени. Проявяват агресия или тревожност. Често са необщителни и пасивни. До голяма степен това се дължи на прекомерно използване на смартфони и таблети, телевизия и компютри. Необходимо е да се намали до минимум времето на децата пред устройствата. В помощ на родителите предлагаме няколко идеи за постигане на целта. Разходете детето си в парка или карайте колело заедно. Помогнете на детето да си избере интересни книги и четете заедно. Заведете го на риболов или на къмпинг. Направете бисквитки заедно или го включете в приготвянето на вечерята. Разговаряйте с детето по пътя към училище. Пазарувайте заедно и го включете в домашната работа. Играйте заедно различни игри. Насърчавайте го да прави предмети от хартия, дърво или друг материал. Рисувайте заедно. Включете детето си в градинарството. Нека се грижи за своя цвете. Слушайте музика и танцувайте заедно. Научете го да прави хартиени самолети, пуснете хвърчило. Съвместните дейности с детето не само ще го отдалечат от устройствата, но и ще ви помогнат да изградите силна връзка помежду си. Научете повече на farmar.bg.